Здравей, Кирчо! Добър ден! Откакто последно си говорихме за дишането с корема, започнах да се наблюдавам и осъзнах, че това не е лесна задача. Всъщност това да бъдеш спокоен и да вдишваш леко и да увеличаваш и разширяваш усещането в тялото си не е проста задача за нашия ум, свикнал да се занимава с неща от външния свят. И това всъщност е единствения проблем. Повечето хора, които стигат до момент от живота си, в който искат да разберат какво се случва в тях и отдадат вниманието си, малко по малко тялото свиква с този процес. И ума също. Промяната първо в главата ли става? Или можем да въздействаме на мисленето и през тялото? Това, което знам със сигурност, че хората, които имат много проблеми и са заети с решаването на тези проблеми, живеят доста извън тялото си. Тоест, те нямат реално усещане какво се случва в тялото. И нашата практика, която е доста телесна, има за цел да върне усещането вътре в центъра на тялото, който всъщност център е в таза под пъпа и над пупичната кост. И всъщност, когато човек започне да усеща тялото си, много е интересно, той открива, че има много неща, които никога не е осъзнавал. И може би това вече е промяна. А как се подрежда това тяло? По природа тялото е създадено за да живее добре и да бъде добре подредено. И всъщност, когато ние лягаме да спим, по естествен начин то се отпуска и подрежда. Един добър въпрос е защо в процеса на живота ни ние започваме да не спим добре и сутрин да не се събуждаме бодри и пълни с енергия. Предполагам си спомняш, като сме малки, вечера ни угасват батериите, неусетно заспиваме насред заниманията си и сутринта се събуждаме в добро настроение, пълни с енергия и тичаме навън да играем с приятели. Човешкото тяло е създадено да живее по този начин. И то от само себе си се стреми да бъде в добро състояние. Единственият въпрос е кой му пречи да бъде в добро състояние. Умът ли му пречи? В общи линии ние сме създадени да живеем в гонене на някакви идеи, които имаме в ума си. И когато тяхното осъществяване започва да става все по-трудно и по-трудно, ние черпим от енергията на тялото, за да подхранваме борбите си, търсенията си, опита да реализираме във външния свят идеята, която имаме в главата си. А всъщност напълно възможно е тя да е доста далече от живота. И целият този стремеж прахосва силата на тялото в дейности, които има голяма вероятност да са някакси изисквани само от ума. Живота даже да няма нужда от тях. И затова понякога тялото протестира. О, да, тялото често протестира. Винаги, когато ни боли глава или когато майсторим нещо и не се получава и се ударям с чука по пръстите. Някой би казал, това е невнимание, всъщност това е раздразнение на ума, който не постига това, което иска и по този начин се самонаранява и прекратява дейността. Така да го кажа, схванатото в дървеното тяло води ли до схванат ум или е точно обратното? Дървеното тяло като цяло в културата за управление и регулиране на тялото означава, че това тяло носи един ум, който е изключително ограничен във възможността си, в начин си да търси решение. Чула съм те да казваш, че повечето хора по улицата не ходят нормално, следователно и не се радват на живота. Би ли го обяснил пак? По принцип в източната медицина се смята, че емоцията на сърцето е радостта. И че когато един човек е спокоен, усмихнат,
отговаря на нуждите на хората около него, затичва се да помогне, ако трябва, комуникира свободно, пита, когато нещо не му е ясно, без страх. Всъщност той живее в едно изключително добро вътрешно състояние. И това състояние е радостно, любопитно, заинтригувано от живота около себе си. И в това състояние хората просто са добре и се чувстват много. Когато вървим по улицата или в метрото, много често ние виждаме умислени хора с приведени глави, ходещи изкривено, седящи в едни усукани пози, метнали крак върху крак и свити, сякаш пазят нещо в себе си. Като цяло много малко изражение на хубав живот виждаме в позите на хората. Много тъжно. Не умеем да живеем. Да. Дори когато отидем примерно на дискотека или някакво място, което е прието, че е за забавление, виждаме по-скоро трескавост и напрежение и желание за някакво освобождаване от това напрежение, а не изражение на сила и доволство и спокойствие и радост, което, например, се наблюдава в народните танци. И всичко това е интересно. Какво ни носи едната култура, какво ни носи другата. Не случайно народните танци са нещо, което може да кажем, че освобождава и ума, и тялото. Да, абсолютно. И всъщност народните танци ни свързват с онези хора, които някога са ги играли и тяхното вътрешно усещане. Това да танцуват всички заедно в кръг и да клякат заедно. Съвсем други ценности носи и съвсем друго изражение на тези ценности през тялото. И няма как да не усетим, че всъщност това е изживяване през тялото, което връща в него силата му, доволството му, доброто му усещане на живота. И в крайна сметка най-важно си остава самонаблюдението. Защото ако не виждаш, че имаш проблем в ума или в тялото, няма да тръгнеш да търсиш решение. Така си мисля. Да, така е. В Япония казват, самонаблюдението е самокорекция. Въпреки това има много хора, мисловен тип, които през цялото време се наблюдават и често биха могли да с думи да изразят невероятни неща, да опишат състоянието си, какво се е случило, какво е причината, как се свили, къде ги е заболяло. Изглеждат сякаш те наблюдават всичко, а всъщност идея си нямат как да променят състоянието си към по-добро. И тогава излиза, че самонаблюдението е чудесно, но ако не извикаш неволята и не си го правиш кръвността и не караш пак по своя си път, самонаблюдението няма да ти помогне с нищо и се превръща в нещо като вайкане и самокайване. Колко съм тегли, как там нещо ме стегна по въжишката и това се случи и ме заболя главата и ми се разтрепераха очите и не знам какво стана. И така. Без действие няма резултат. Да, но всъщност без действие няма промяна, въобще няма нужда да говорим за резултат. Искам да постигна това и ако не го постигна, живота ми е драма. Обаче толкова дяволите не става. Въй. И така. А всъщност този конфликт до голяма степен да бъдем упорити, да искаме едно, без да имаме свободата да променим, да заобиколим, да опитаме друг подход, показва изключителна строителност в тялото. И нашия народ казва, якоглавичко е това момче. Иска да направи това, което иска за главата си, обаче то не става. И затова го боли главата. Като преподавател по бойни изкуства, срещу какво се биеш най-често? С какво се бориш ти? Всъщност не мога да кажа, че се бия с нещо, защото най-важното е, ако можем да избегнем директното противопоставяне и борбата,
Но най-големи трудности изпитвам със собствената си пасивност и мързел. Трудността да постъпя по нов начин, въпреки че осъзнавам, че трябва да постъпя по нов начин и понякога нерешителността ми. Все неща, които трябва да се променят. И същото нещо наблюдавам в хора, които имат нужда от повече време, за да предприемат това, което вече са открили, че е добро и правилно за тях. Много ни е трудно да си сменим моделите. Абсолютно. Всъщност до голяма степен моделите ни за нас са нещо като рационалност. По този начин ние губим най-малко енергия, но едновременно с това искаме да се промени нещо. Няма как да стане без промяна, без смяна на поведението, виждане на нещата от съвсем друга гледна точка и отново промяна в поведението. Всъщност в живота ни единственото, което води до промени е промяната в нашето поведение. Ако ние мислим по различен начин и се държим по същия, как по дяволите другите да разберат, че сме се променили? Страх ни е, че ще отидем в несигурното. Вероятно е така. Има много обяснения, но така или иначе трудно извършваме промените и много по-лесно се държим по старите общоприети начини. И затова в Япония казват, ако не можеш да си представиш какво да направиш или да поискаш промяна, поне промени тялото си. Промени позата си, стани, обиколи веднъж блока и ще видиш, че вероятно през това време ще ти дойде и нова идея какво да направиш по стария. Но ако останеш в същото положение, най-вероятно няма да има промяна. Тоест движението е промяна. Важно ли е да си войн? И на кое поле е най-важната битка? Какво е за тебе войн? Под войн си представям издръжливост, представям си ясна мисъл, представям си да няма онзи шум около главата, за който си говорим често. Да има ясна посока, да има сила. Значи, един мой любим автор някога беше написал, че войн това е ловец, който е тръгнал да търси сила и е успял да я намери. Много точно. И умее да използва тази сила в живота си. Точно, да. Като не знам как точно да доведем тая концепция за война, така или иначе на изток и в старите народи, които войната е била част от ежедневието им, концепцията за война е като за човек, който живее уверено и силно и застава срещу това, което върви срещу него, без да го е страх. Тоест, твърди се, че за да станеш воен, на първо място трябва да си победил страха си. Което ще рече да можеш да действаш въпреки него в правилната посока. И дали е важно да си воен? Да. От гледна точка на регулирането на тялото се смята, че когато човек не диша, т.е. когато го е страх или изпитва нещо недобро, тялото му се свива в корема и капацитета му на дишане намалява с пъти. Като дишането, това е вътрешното движение. Това са доставките на храна до всички градове и села в страната. И ако един човек се оплаши и корема му се свие, гърдите му се затворят, опашката му падне между краката, всъщност кислорода започва да не достига във всички зони на тялото, както и мозъка започва да работи френетично при недостиг на кислород. И той не може да намери добро решение. Така че от гледна точка на войната, човек би трябвало да може при каквито и да обстоятелства да запази доброто състояние на дишането си, така че да има бистър ум и да може да бяга, да се бие, да се отбранява, да предприеме това, което трябва.
И ако той успява да го направи добре, това означава, че страха му до голяма степен не участва в неговото мотивиране. Какво е твоето послание към хората? Посланието ми е: слушайте себе си, познавайте се и изразете това, което искате да изразите. Ти винаги изглеждаш като човек, който непрекъснато търси познание. Кои са твоите пътища за познание? Навътре. Задавам си въпроси и когато не намеря отговор, търся хора и книги и ситуации, които да ми донесат повече разбиране на това, което не мога да разбера в момента. И в общи линии винаги има хора, които са много по-напред в дадени области на живота и аспекти, които са преживели повече, които дори да не могат да ти го предадат, могат да ти разкажат как те са го преживели. И всъщност това е. Опитвам се да хвърля светлина в тъмните места в мен. Навътре означава ли, че задаваш въпроси към тялото си? О, да. Всъщност то е интересно. Смята се, че тялото ни носи информация в всички негови части и че ако аз искам да науча нещо и примерно преди да си легна да му задам въпрос, има голяма вероятност сутринта да се събудя с някакъв отговор или насока как да постъпа днеска, за да разбера това, което искам, или да изживея това, което искам, или да се приближа до това, което искам. Интересно. Значи така, задавайте си въпроси, това да кажем. Питайте се. Да, и то въпроси към нашето несъзнаване. Как ти се струва, уважаеми Кирил, ако постъпиш така, дали ще бъдеш по-доволен? И какво всъщност искаш? Какво да се случи във връзка с твоя конфликт с въпросния човек? И на другата сутрин обикновено, ако наистина сериозно сме попитали, се явява нещо, което ни носи дори леко облегчение. Да, ето така трябваше да говоря с него, това трябваше да питам. Така ми се иска да се случи, що па да не мога да разкажа, може да постигнем съгласие. И така винаги нещата се отместват по-нататък. Благодаря ти. Моля.